Що? Няма крепих никак. Този път не, така е. Значи, по-сериозните студенти трябва да си носят способи за писане, защото първо, защото е много полезно, защото може да запомни. Второ, защото ще има изпит. Ще има тест. Тези, които желаят, ще се... Ще бъде издаден... Да, завършим от тази диплом. Диплом? Да, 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 разбира се. Ще се бъде. Добре. Друго за самия семинар, значи по това време ще започва. Трябва да си носите тетрадки, да записвате химикалки. Ще има изпит, какво ще трябваше да кажем? Шри Прабхупада искал неговите книги да бъдат изучавани систематично. И Шри Прабхупада казал, че той няма никакви оплаквания за своите ученици, изключение на едно оплакване. И той е, че не четат книгите. Казва, аз много харесвам моите ученици, обаче едно нещо, което могат да подобрят, е трябва да четат повече моите книги. Сега ние в България, наскоро, преди две години имахме Бхакти Шастри семинар, който някой от... Тук май няма присъстващите, които са го минали. Някои преподаватели се записаха и го посещаваха. Обаче преди Бхакти Шастри, който е еквивалента на... Шрила Прабхупада казва, че това е нещо като high school. Това означава завършваш средно образование. Това е Бхакти Шастри. Все едно имаш диплома за 12-ти клас. Преди да започнеш с Бхакти Шастри, трябва да преминеш през... Преди да запишеш първи клас, трябва да си бил в детска градина, предучилищна възраст, там не знам как ги наричат, Харе Кришна. Така че Бхакта програмата е нещо такова. За начинаещи преподаватели, които или за такива, които не са вече толкова начинаещи, но искат по-систематично да преминат през главните теми на Бхакти йога. И за да може това образование, което ние се опитваме да развиваме в България, да бъде систематично. Освен Бхакти Шастри, трябва да има и това, което се нарича Бхакта програма. И тази Бхакта програма ще започне с първата тема, която е, ако ще дискутираме приемното служене, Бхакти, трябва първо да разберем какво представлява приемното служене. Каква е дефиницията на приемното служене и какво представлява чистото предано служене. Защо е важно да имаме знание за това какво е приемното служене? Защото Бхакти, предаността е всъщност емоция, нали? Ние се предполага да развиваме нашите чувства към Кришна, нашите емоции и към неговите преданости. Обаче, проблема е следния. В настоящия момент нашите емоции са много непостоянни и те са ту насочени към Кришна и към преданото служене, ту са насочени към Майя. И то... Кухнато няма никой, бе. Чувате ли, Сашо? Чува ли си или? Не е лошо да сложи микрофон. Чувате ли, Бхакти? Да. Ти чуваш? Без слабо да ти. Ала по-напред.
Добре. Тоест, за да може да сме сигурни, че това, което изпитваме, е бхакти, че е правилно служене, а не е някаква материална емоция. Ние първо трябва да разберем какво, трябва да получим знание, какво представлява правилното служене, за да не го бъркаме с нещо друго. Иначе емоциите са много хубави, всички се стремим към тях. Обаче до момента, в който нашите чувства не са чисти, а чисти означава, че са насочени към правилния обект, към правилната личност, но тогава ние не можем напълно да им се доверим. Разбира ли се това? И затова има нужда от знание, да може да разграничим кое е, както сега имаме туласи там. Сега туласи, в началото тя е много малка и докато не порасне и не се види туласи или не е ли туласи, има съмнение дали е туласи, защото има разни плевели около нея, обикновено порастват и човек не знае. И така, докато ние все още сме неукрепнали, не сме много напреднали в бхакти, ние имаме нужда от знание, за да може да разграничим кое е растението на бхакти, на предаността и кои са плевелите. И те плевели трябва да бъдат, какво се прави с плевелите? Плевят се, затова се казват плевели. Те се изкореняват. И колкото по-рано ги идентифицираме и колко по-рано ги изкореним, толкова по-лесно ще напредваме. Иначе те в един момент ще покрият крехкото растение на предаността и ще могат да го напълно да го задушат. Добре, и за да може да избегнем това, трябва първо да разберем какво е това нещо правилно служене и какво е чистото правилно служене. Окей. Сега, как вие бихте дефинирали какво е правилно служене? Какво е правилно служене? Да кажем, служене е по принцип на хората, на обществото и по-конкретно служене на Бога. Какво е това нещо правилно служене? Да. Чрез дейностите си, живота си. Значи първо това е дейност. Ага. Дейност. Какво това означава, че ние правим нещо? Да. Добре? Да удовлетвориш върховния Кришна. Дейност, която удовлетворява върховния Кришна. Добре? Други? Безкорисно. Трябва да е безкорисно. Тук вече минаваме от служене към чисто правилно служене. Трябва да е безкорисно. Добре? Трябва да е... Значи дейност, която е насочена към... Така ли беше? Към удовлетворяването на Кришна и тя трябва да е безкорисна. Какво означава безкорисна, Карадами Капилпо? Без очаквания. Добре, ако очакваме, че ще получим повече милост от Бога, това безкорисно. Значи, може би не е. Добре. Да, почвам. Без очакване за лична материална изгода. Без очакване за лична материална изгода. Добре. Други предложения? Какво е правилно служене? Много хубави неща се казаха до тук. Някакви допълнение ли това е? Това е, да, до тъм. Без желание за освобождение. Добре. Това включва се в това, че не трябва да е корисно. Да. Да, бактаник. С позитивно настроение. Yes. С позитивно настроение. Добре. Добре. Дефиницията на Рупа Госвами, което е от Бхакти Расамрита Синду, което всички вие трябва да научите наизуст. Затова съм я написал тук. Да си я препишете в тетрадките, ако случайно я нямате, не сте я срещали в книгите все още. Общо взето споменавам всички неща, които вие казахте до сега. Кой ще я прочете или някой знае наизуст тази дефиниция? Какво е чистото правилно служение? Анибиляшита Шунян, Яна Карма Диана Мейтан, Анукулия на Да, какво означава това? Сега ще го обясним дума по дума. Надявам се, че ще ви бъде интересно. Както Марти каза, правилното служение е дейност. В нектарът на наставленията Шила Рупа предговор към нектара на наставленията. Шила Прабхупада точно това отбелязва, че
Приемното служение не е просто някаква медитация, която човек просто сяда и медитира върху нещо, а то е всъщност практическа дейност, която човек извършва със сетивата си. Така, нашия анализ на тази дефиниция ще започнем с тази думичка Anushilanam. Коренът на тази дума на санскрит е шил, което означава позитивно култивиране на нещо, на някакво настроение, значи развиване на... Харито. Така ли? Кой? Хора Кришна. Ей, вие трябва да си припишете само и няма нужда да гледате там. Толкова. Шиланам означава да култивираме с думите си, с тялото и с мислите си да култивираме, да се стремим към нещо, да извършваме някаква дейност, която води до развиване на нещо позитивно. Какво е това нещо позитивно? Ще разберем. Малко по-натам. Окей. Ано означава следвайки стъпките на великите пренародени. Сега ние неусетно преминахме към главните и второстепени характеристики на тази дефиниция. Добре, правилно, трябва да кажем тази дефиниция. Чистото правилно служене, дефинирано от Рупа Госвами, означава дейност, Anushilanam, Shilanam е дейност с нашите сетива, която е насочена към удовлетворяването на Кришна, извършена е с благоприятно настроение към Кришна, с желание да го удовлетворим, която също така е освободена от желания за егоистично сетивно наслаждение, и не е покрита от гяна, карма и други такива подобни материални стремежи. Това нещо се нарича Uttama Bhakti. И сега тази дефиниция има три главни характеристики, които обясняват кога една дейност е бхакти. И две второстепени характеристики, които обясняват кога бхакти е чиста бхакти. Значи имаме три признака, които обясняват, които ни казват, че една дейност е бхакти, и два, които обясняват, че една дейност е чиста бхакти. Така, първите главните характеристики са, ние ги споменахме, първо, че правилното служене е насочено към... Не, първо, че правилното служене е дейност. Шиланам. И то не е каква да е дейност, а е дейност, която... се извършва в съответствие с инструкциите на предишните ачари и на авторитетите в правилното служене. Това означава ано. Ано означава да следваш стъпките на някой. Рупа Нуга. Ние сме последователи на Рупа Госвами и ние следваме неговите наставления. Значи, първата главна характеристика е, че правилното служене е дейност с нашите сетива, с нашия ум, с нашите думи, която следва авторитетите в правилното служене. Не каквато е, каква да е дейност, нещо, което ние сме си решили. Втората характеристика е, че тази дейност е насочена към Кришна. Кришна Anushilanam. Като тук Кришна означава Кришна и неговите чисти предани. Кришна и неговите чисти предани. Това също е Кришна. Когато, например, ние развием някакви отношения с нашия духовен учител или с другите напреднали вайшнави, това е част от бхакти, от чистата бхакти. Окей, все още не от чистата бхакти, но от
това, това е правилно служено. Може да е чисто, може да не е чисто също. Ано колена, третата главна характеристика, анокул означава благоприятен, със симпатия, с добро настроение, като приятел. Пратикол означава като враг, враждебно. Какво означава ано колена? Ако го приемем, че е благоприятно, как беше тук в... Да. Да. Да, идеята е, че ако го дефинираме това нещо като това, което удовлетворява Кришна, ано колена, третата главна характеристика на, на чисто пренослужене, тогава ние ще имаме трудности да обясним някои неща. Например, да кажем, някой демон на такова Кришна, както описано в Кришна Бог, иска да го убие. Кришна се наслаждава на това нещо. На тази възможност да се сражава с този демон. Значи Кришна е удовлетворен. Кришна е удовлетворен от това. Кришна се наслаждава. Обаче този демон неопределено не извършва правилно служене. Или друг пример, майка Ешода връзва Кришна, или Кришна иска да сучи от гърдите и тя обаче трябва да свърши някаква работа и го оставя за момент. И Кришна е много разновен, как така майка ми се държи така с мен и почва да чупи парфенелията вкъщи, да. Дяви с масло и други неща, да прави пакости и порази. Това също би дисквалифицирало майка Ешода от прено служене, защото това, което тя прави, изглежда, че не удовлетворява Кришна. Затова ано колена се дефинира като благоприятно настроение и към Кришна и настроение, което е лишено от омраза, завист, такива негативни чувства към Кришна. Трябва да е позитивно. С желание да го удовлетворим. Да, с желание да го удовлетворим. Да. Трябва да е благоприятно настроение към Кришна. Добре, това са трите главни характеристики, които правят една дейност бхакти. Трябва да следва авторитетите, трябва да е дейност, трябва да следва авторитетите на преданото служене, трябва да е насочена към Кришна или неговите чисти предани и трябва да е с благоприятно настроение, с желание да удовлетворим Кришна. Сега следващите две второстепени характеристики, те дефинират или определят преданото служене вече като чисто предано служене. Има чисто и нечисто предано служене, както беше споменато тук от Кардами Прабу. Ако имаме користен мотив, ние извършваме правилно служене, но то не е чисто. Какво означава чисто правилно служене? Аня билашита шуньям. Това означава, че нашата бхакти трябва да е лишена от други желания, освен от желанието да получим още бхакти. Не трябва да има никакви други желания, освен желанието за още и още преданост към Кришна. Ако има други желания, извършвайки нещо правилно служене, ние не сме все още квалифицирани да извършваме чисто правилно служене. Ние още се стремим към чистото правилно служене. А ням билящата шуням. Значи всички желания, освен желанието за да удовлетворим Кришна, са материални. Обаче, както ачарите обясняват, има такива желания, които са много дълбоко вкоренени в нас. Те са естествени за нашето тяло и те, дори когато са проявени, те не ни дисквалифицират от чистото правилно служене. Примера, който чарите дават е, да кажем, случва се нещо много опасно, правилно даване е поставен в ситуация, която има сериозен риск за живота му, тогава той може да извика
Скъпи Кришна, моля те, спаси ме. Изглежда, че това желание е желание за самосъхранение. То е не е свързано с, специфично с това да развием повече бхакти или с удоволствието на Кришна. Обаче това желание, понеже естествено за тялото, то не ни дисквалифицира от чисто правилно служение. То не покрива бхакти. Не пречи на чисто правилно служение. Така че тази дефиниция не е прекалено тясна, не е прекалено широка. Гьяна кармади, анавритам е втората второстепенна характеристика. Това означава гьяна, карма, ади означава и други. Гьяна, карма и други такива подобни неща. Анавритам означава бхакти не е покрита от тях, не се задушава от тези обстикълс, тези пречки. Какво си има предвид под гьяна? Някой може ли да каже? Какво е гьяна? В този контекст, в този смисъл. Гьяна или знание, джинана. Какво означава това? Някакви философски размишления. Философски размишления. Добре. Гьяна йога. Гьяна йога. Гьяна йога какво е? Той казва какво? Философски размишления ли е гьяна йога? Не, не такова. Добре. Спекулации. Спекулации, да. Философски размишления, спекулации или гьяна йога, какво означава това? Не искаме да осъзнаем абсолютно чрез трупане на знания. Да, или с други думи казано, желание да разберем имперсоналния браман, без желание да служим на Кришна. В този смисъл се използва гьяна. Чрез размишления, обаче, да, размишленията целят някаква имперсонална концепция да бъде разбрана, да бъде осъзната, а не Кришна, Бхагаван, защото иначе нямаше са размишления, а щеше да бъде правилно служена. Защото ние също се стремим към знание до някаква степен. Баладе Видебушан в коментар си, в увода си към неговия коментар към Бхагават Гита, всъщност казва, че бхакти е всъщност вид гьяна, специфичен вид знание. Какъв е този вид знание? Каква е спецификата му? Че той е насочен към Бхагаван, Кришна. Затова няма се предвид знание, което ние култивираме, четейки Шримад Бхагаватам, например. Има се предвид знание за имперсоналния браман, спекулации. Гьяна йога не е... Да, гьяна йога е малко по-различно. Окей, това си има предвид. Карма, значи правилното служение не трябва да бъде покрито с такива спекулации за размишления, желания, сочени към имперсоналния аспект на Бога. Карма. Карма означава дейност. Защо тук се казва, че правилното служение не трябва да е покрито с карма, след като ние постоянно сме взели с карма. Извършваме дейности постоянно. Добре. Плодоносни дейности. Има предвид плодоносни дейности. Да, това си има предвид. А какво означава плодоносна дейност? Да. Браво. Има се предвид човек да изпълнява своите задължения според свещените книги, обаче с желание за материално сетивно наслаждение. Ако човек изпълнява тези задължения, същите задължения, ако е заангажиран в същата работа, обаче неговата цел е да удовлетвори Кришна, изпълнявайки своите задължения, тогава това не е, не влиза в тази дефиниция гьяна кармади анавритам. Да, това може да е правилно служене, може да бъде чисто правилно служене. Зависи от неговото съзнание. Чисто ли не чисто. Зависи от неговото съзнание. Колко е напреднал. На този, който служи. Да. Може да е чисто, може да е още по-чисто, може да е най-чисто. Добре. Например, ако човек изпълнява тези ритуали, които се наричат шрада в ведическата литература, която предците, бащата, да кажем, напусне тялото си, сина трябва да извършва някакви ритуални там церемонии, за да може баща му да се освободи от ада и така нататък. Ако един правилно даден прави тези неща, страхувайки се, че ако не ги направи, той ще извърши грях,
тогава това влиза в тази категория. То няма вяра в, то няма вяра в правилното служене. Ако обаче то няма вяра в дефиницията на Бог читания за Шрада, Шрада каха вишва судри да нищое, което означава, че просто извършвайки бхакти, човек изпълнява всички видове задължения, които има по съвършен начин. Той ги удовлетворява всички видове живи същества, които трябва да бъдат удовлетворени, просто като извършва правилно служене. Добре, това е дефиницията на Рупа Госвами. Някакви въпроси? Това е дефиницията на кое? На Шрила Рупа Госвами за чисто правилно служене. Което трябва да научите на Исус. Нали? Запомнихте. Ако искаш им го, кажи пак цялото... Да обобщим още веднъж. Да. А, преди да си забравиш въпроса. Да. Няма. Добре. Може и после, няма. Добре, да обобщим тогава дефиницията още веднъж. Правилното служене, чистото правилно служене е, първо казахме, че е дейност, която се извършва с сетивата, с тялото, с ума, с речта, която е насочена към Кришна и неговите чисти пренадани. И тя е извършвана с благоприятно настроение, желание да удовлетворим Кришна. Тази дейност трябва да е лишена от всички видове материални желания и специално не трябва да бъде покрита от гьяна и карма. Желание за плодоносни дейности или за сливане с Браман. И други, гьяна, карма, ади и други такива подобни. Санкия, йога, жертвоприношения, извършване на... Всъщност, те винаги влизат в карма или гьяна, тези, защото това са двете главни категории, които ние се занимаваме от незапомнени времена. Или сме много ентусиазирани да вършим плодоносни дейности, да се наслаждаваме. Това е карма. И в момента, в който вече се пренаситим и се стигна до отвращение вече от цялото това сетивно наслаждение, тогава следващия етап е гьяна. Или аз искам да се отръка. Писна ми, искам спокойствие, искам да отида да живея някъде в някоя пещера, не искам да виждам никой. Сватра Махарадж обясняваше тези две нива с термина маниакална депресия. Първо, мания. Имаш мания за нещо. Маниак на тема сетило наслаждение. И след това преминава в депресия. Познаваме го всички. Да, това е нашата съдба. И затова бхакти е в началото особено ни се струва нещо много странно, защото ние не сме се сблъсквали с бхакти. Ние сме били или карми, или гьяни. Бога тяга, ича двеша, желание и омраза. Докато бхакти означава, че ние си изпълняваме всички видове задължения, ние работим много активно, обаче с желанието да удовлетворим не себе си, а Кришна. Така че бхакти комбинира елементите на карма и на гьяна. Обаче с правилно разбиране, с правилно настроение. И това не е толкова чудно, защото тъй като бхакти, правилното служене на Бога е изначалния оригинален процес на духовно развитие. Всички останали видове йоги, както тук се спомена, гьяна йога, карма йога, не знам каква йога. Всички тези неща са само елементи, стъпала, аспекти на бхакти, което е изначалният процес, изначалната дейност на душата. Част от отговора получих вече. Добре. Значи няма да задаш въпрос. Въпросът беше това как да комбинирам изпълнение на задължение с бакт. Как да го съчетавам? Например, защото се раздвоява. Примерно в момент семейство, деца и стоят. И в момент бакт. И се комбинира, се сблъскват много често тези неща. Постоянно в конфликт. Там няма бакти, там има метафизични наслаждения и чувствени наслаждения, пари и всеки да говори за бакти. Единствено това, което съм постигал като реализация за тук е прасадам. Прасадам, да. И служа някакви благи думи.
агията са крити, ако успяваш да ги ангажираш по някакъв начин в правилно служене. Като им носиш прасадам, те приемат прасадам. Това е правилно служене. Дали осъзнато или не, нали, отделен въпрос. В Бхагавад Гита Кришна казва, че човек не трябва да спира работата на тези, които са невежи, а напротив, по всякакъв начин не се опитва да ги ангажира в правилно служене. Така че това, което ти го правиш, ти това трябва да правиш, така ли? Ти вече го правиш. Въпросът е да го правиш по... С течение на времето човек развива повече опит, как да го прави по-успешно. И също, друго нещо, което е важно, е да пренодание да развие духовно зрение и да види, че всичко е свързано с Кришна. То вече е свързано. Въпросът е дали ние го виждаме и го осъзнаваме, че е свързано с Кришна. Ще пропада в един коментар в Бхагавад Гита, казва: един работник трябва да си мисли, който ходи на работа всеки ден, трябва да си мисли: аз съм ангажиран в тази работа от Кришна. Кришна ми е дал тази работа, това е моят дълг. И трябва да го върша за негово удоволствие. Добре. Бактаник. Как може да тази работа? Извинявай. Давай. Как може да разберем дали сме искрени? Може да си мислим, аз сега изкарвам тези пари, после ще ги ангажирам правилно служене, хайде да разберем колко сме искрени. Затова има нужда от такива по-опитни преподаватели, които да ни наставляват, да ни ръководят. И те могат да забележат някои симптоми на неискреност, които ние дори не можем, ние може някой да не можем да ги видим. И другото нещо, което помага, е човек да е искрен. Затова дали е искрен. Да си... Не се лъжи, а сам си. Да лъжи себе си, да. Това също много, но много могъщ метод за... Ако се отпуснеш така и си погледнеш... Ако се хващаш, че се лъжиш. Да, но понякога човек не може да го види. Колкото е искрен, затова има нужда от помощ, някой да му помогне. Духовният учител, другите вайшнави. Свещените книги те дават също симптоми за това кой е. Кой до къде е стигнал. Добре, това е някакви други въпроси по тази дефиниция. Аз искам да питам нещо. Това, което аз правя, да питам имената на Бога, служене ли е или е работа? То е и кърмична дейност, защото има лакшми там. Този какво е това? Това е правилно служене. Ти повтаряш святите имена на Бога. Дали, време... дали е чисто правилно служене? Зависи от... То е чисто правилно служене само по себе си, защото е... Повтаряш святите имена на Бога. Ти го правиш... Ти ангажираш Анушиланам, ангажираш своето тяло, своята реч, мислите си. На наставленията на авторитетите, Шрила Прабхупада, Бог Чайтанья, те са ни дали този процес да повтаряме святото име. Ти го правиш с благоприятно настроение, сочно към Кришна и ти го правиш за Кришна. Сега, дали е Аня Билашита Шуньям и Гяна Кармадия Наври там, дали е чисто правилно служене, това зависи от твоето настроение. Аз не знам дали е чисто правилно. Мисля, че е чисто, ама не знам. Ти знаеш по-добре. Какво би било моето настроение, за да не е чисто? Например, ами, ето, например, Гяна Карма. Може да го правиш, защото искаш да... Това е някакъв начин да правиш пари. Или някакъв начин да имаш последователи, слава, престиж. Не, парите всъщност, аз тази година би го правил за пари. Обаче, добре, значи... Да, завършвам. Те ми дават възможност да живея, поне да се храня, не друго. Тя е много скромна сума. То не е, въпросът не е дали е скромно или не, въпросът е за какво ги използваме тези пари. За Кришна или за Майя? Добре. Аз, не, понеже ме питаш, аз си казвам теоретично как стоят нещата. Зависи от тебе, от твоето чисто съзнание. Значи ти твърдиш, че е казано. Да, Рупа Гослами твърди, не аз. Да. Правилно служене. Сега дали е чисто, вече зависи от тебе. Добре. Добре, това беше дефиницията на Рупа Гослами. Има друга дефиниция от Нарада Панчаратра, която... Което е... Кой ще почете? Тази вече не трябва да учите на Исус, но трябва да я знаете. Поне значението трябва да го знаете. Сарвапади видир муртам, татпаратвая на нирмалам,
Джа, благодаря. Какво означава това? Сарво, сарво пади. Какво означава сарво пади? Сарва е всички. Какво е упади? Упади означава обозначения, фалшиви идентичности, които всеки един от нас е имал. Поне преди е имал, сега може да вече да ги няма. Може да сме се пречистили. Фалшиви представи са това, кои сме ние. Сарва, упади, винир муктам означава мукти. Какво е? Мукти. Освобождение. Значи, освободен от всички фалшиви обозначения. Тат паратфена. Насочено към Кришна. Най-вища цел. Нирмалам, напълно чиста. Хриши Кена е нашите сетива, да. Хриши Кена е сетива. Нашите сетива Хриши Кена. Хриши Кеша е Кришна, който е господарът на Хришика Иша. Хришика е сетиво, Иша е господар. Значи, господа, с нашите сетива, пречистени сетива, ние служим на господарят на сетивата. Сева нам служим. Е, това нещо нарича бакти. А друга дефиниция за бакти. Учете се нарича. Добре? Alright. Сега. Някакви въпроси? Втората дефиниция, да. Да кажеш това като дефиниция, какво значи? Да дадеш дефиницията направо, на български толкова. Аз нарочно не дам тази дефиниция, за да може вие да си я... Да си я защото аз ви дадох смисъла на дума по дума на текста. И затова не ви я дам така на български, да ви е смеля. Искам вие сами да стигнете до тази дефиниция. Дефиницията е същата, каквато беше на предишната дефиниция. А не била щеше нямам гяна кармади наври там. Просто думите са подредени по различен начин. Значи освободен сарвопади, винир муктам. Освободен от всички видове обозначения, фалшиви, от фалшивото его, от всички люспи нива, покривала на фалшивото его. Съжаление да бъде удовлетворена най-вища цел Кришна, напълно чист мотив, нирмалам, с пълно, напълно чисти мотиви. Сетивата, нашите сетива, са ангажирани в служене на господа на сетивата. Това е. Не го повторяхме. И го казахме вече преди малко. Добре, други въпроси? Да. Да, има директна връзка между тези две дефиниции и точно така, както ти го обясняваш. Сарвопади означава нещо в другата дефиниция, винир муктам означава нещо в идентични значения, просто са използвани различни думи. Добре. Следващата част от урока се нарича основният принцип на правилното служене. И сега, тук е цитат от Бхагавад Гита, в който Шрила Прабхупада казва, това е цитат от 15 глава, първи стих. Основният принцип на правилното служене е непривързаност към материалните дейности и привързаност към трансценденталното служене на Бога. Това е основният принцип на Бхакти. Да, основният принцип на правилното служене е непривързаност към материалните дейности и привързаност към трансценденталното служене на Бога. Правилното служене означава мукти, което означава освобождение от материалното оплитане. Това са две противоположни неща. Сетивното наслаждение и правилното служене. Те са като пример е като една везна. Като сложиш нещо на везната и другата се вдига нагоре и така. Колкото повече се наслаждаваме на сетивата си, толкова по-малко служене отдаваме. И обратното. Нали това е ясно? Имаше един гуру, който казваше, нас не си иска да е така.
да върват нагоре двете, че трябва да изберем, за да получим нещо ценно, трябва да се откаже от това, което не е толкова ценно. И това е за наше добро. Добре. Има разлика между тези две думи на санскрит. Едната е вайрагия, другата е виракти. Вайрагия означава отречение, когато човек се отрича от нещо с усилие на волята. Пример, утре е кадаши и аз съм решил, че ще гладувам. Много съм гладен, пие ми се вода, обаче ще гладувам. Това е вайрагия. Обаче виракти означава, че вече ние сме развили толкова силно желание и вкус към правилното служене, че вече гладуването на кадаши не ни прави впечатление. Даже не го забелязвам. Толкова е интересно и увлекателно човек да изучава Шримад Бхагаватам, да мантрува, да прави киртан, че може просто цял ден да не се сети да яде и даже цяла нощ може да повтари, да пее баджан с бхакти. Това е виракти. Виракти означава непривързаност. А вайраги означава отречение. Ти се още си... И имаш си силни материални желания, обаче се... така, с усилие на волята се опитваш да... Че това са двете неща. И кое е по-више, естествено? Непривързаността. Защото това положение вече е устойчиво. Затова Кришна в Бхагавад Гита казва: Нирахарасе дейхин хам, раса варджам, расо пиасия, парам дриштва ни вартате. Този, който има, да кажем, някаква болест и трябва да следва диета, доктор му казва, няма вече сладкиши. Той умира да яде сладкиши, ама не може. И това, че следва тези предписания, изобщо не му намалява вкуса към сладкишите. Още повече си изострил. Обаче, Кришна казва, раса варджам, когато развие по-виш вкус, тогава той ни вартате. Вече няма да се връща вече към по-нишия вкус. Добре, въпроси по тая тема? Следващата тема е двете основни бранчес, двете основни разклонения или видове предано служене. Едното е Бхагавата види. Чували ли сте за тези термини? Бхагавад види. Види означава път. Бхагавад види. Там вече може да не го гледате. Бхагавад види. Другия основен вид приемно служене е панчаратрика види. Какво означава Бхагавата види? Кой знае? Бхакти Шастри? Къде ми купила проба? Бхакти Шастри? Видение, за който следваме, когато следваме четирите принципа, имаме садана, ставаме сутрин рано. Това е? Това е? Бхагавад види. А какво е панчаратра види това? Съжание. На божествата. Добре. Да кажем, понеже Бхагавад види се дефинира като слушане и възпяване на святото име, четене на Бхагаватам, слушане на святото име, възпяване и проповядване също, говорене на другите. Шраванам киртанам, това е Бхагавад види. Моят въпрос към вас е, да кажем, ако сутрин на Бхагаватам клас в... Anyway, това е въпрос. Как иде? Давай. Ще го зададе малко по-натам. Това е въпрос. Не е точно по тази тема. Добре, Бхагават види означава слушане и възпяване на святото име и проповядване. Панчаратра означава, панчаратрика означава обожаване на божествата в храма. От тези два вида приемно служене, Бхагавад види е по-важният. Шри Прабхупада казва, и двата са важни за култивирането на вайшнавизма, на приемното служене. Но Бхагават марга е по-важен от панчаратрики види.
Защото, повтаряйки святото име на Бога, човек може да постигне формата на любовта към Бога. Това е от Шримад Бхагаватам, седма песен. Повтарянето на святото име по принцип не зависи от никакви други дейности. Човек може да постигне съвършенство просто само като повтаря Хари Кришна. Защо обаче ние толкова много наблягаме, освен на повтарянето на Хари Кришна, мантра на обожанието на божествата? Защото Шрила Прабхупада пише, Шрила Джива Госвами казва, че въпреки, че Санкиртана или Бхагавадвиди е достатъчен за постигане на съвършенство, арчана или обожанието на божествата трябва да продължава, за да може преданите да останат clean and pure, чисти вътрешно и външно. Шрила Прабхупада цитира Джива Госвами в коментар към Шримад Бхагаватам, 6-та песен, 3-та глава, 25 стих. 6-3-25. Тези, които са... Всъщност всички са идвали. Всички са виждали какво означава да, панчаратрика вие да се обожават божествата на алтара. Това е много важно за такива като нас особено, преданодаяни, които имат много незавиден бекграунд. Родени са извън Варна Шрама. Защото панчаратра процеса ни помага да поддържаме някакво да поддържаме чисто нашето съществуване като преданодаяни. В храмовете на Искон и навсякъде в Индия, във всички брамана семейства. Между другото, тази програма, която ние следваме, която Шрила Прабхупада ни е дал, е една и съща с програмите, които следват всички брамани в Индия. Всички брамани стават по време на Брама Мухурта, се събуждат, къпят се, всички след това слагат чисти дрехи, слагат тилак, правят някаква пуджа, повтарят някакви мантри. Това, което ние го правим, след това изучават шастра. Това е стандартния брамана начин на живот. Когато се следват тези правила за обожание на божествата, тогава това е по естествен начин държи преданите в сатва гуна. Това е идеята. Защото те трябва да стават рано, което означава, че общуват с гуната на доброто. Нали, всичко е в една от трите гуни. Времето на денонощието, начинът, по който човек се храни или говори, или спи, дрехите, които носи, всичко е в някакви проявления на трите гуни. Това време сутринта рано, преди изгръв слънце, е в гуната на доброто. И затова преданодаяните по принцип стават рано и си лягат рано, защото сега след малко, като стане вече 9-10, вече настъпва много дълбок тамас, тамагуна. И преданодаяните го пропускат. Това е част от денонощието. Тогава си почиват и се събуждат, когато е сатва гуна. Тамас след 9 часа, така ли? Ми още сега започва. Ами ето, тама, нали на български е тама. Тама е тама. Тамас. Там идва. Еми, тъмно е тамас. Така че идеята е, че тази панчаратра система за обожаване на божествата ни поддържа ни в сатва гуна. Ние трябва да ставаме рано, трябва да си сменяме дрехите редовно, да се къпем, да следваме много строги, не строги, стриктни правила, как се обожават божествата. Не може просто да ги обожаваш както ти падне. Всичко това ни фиксира в гуната на доброто. И затова е много, много добре се съчетават Бхагавадвиди и Панчаратрикавиди. Тези два процеса на бхакти. Шрила Прабхупада ги сравнява с железопътната линия и влака се движи по две колела. Добре, някакви въпроси? Панчаратрика. Защо се казва Панчаратрика? Няма въпрос. Ами, добре. Защото панча означава пет, ратра означава нощ. Защото така още в самото начало на творението се появили двама много мощни демони, които издебнали Брама, докато заспал.
си дремал през деня и му откраднали ведите от ума. Борба се събудил и няма никакво знание. И не може да свърши работата, да сътвори отново Вселената, понеже Брахма трябва всеки ден да сътворява част от Вселената, не цялата, но определени части трябва да ги твори отново и отново. Всеки ден, като се събуди. Това не беше много дълъг. Еми, доста дълъг, да. И нощта му е толкова дълга също. И тогава Брахма отишъл, се помолил на Кришна и да му даде отново ведическото знание. И Кришна му казва, добре, обаче ще ти дам само същността на ведическото знание за пет нощи и това е Панчаратра. И да не мога да открадам пак. Ами от тогава не съм ги открадвали от тогава, очевидно, иначе. Кришна ги убива. Не, същността, за да не мога да открадна, т.е. цялото знание. Или не? И Кришна си имал някакви съображения, защо го направя така, но не знам точно. Но той убил, Кришна убива тези демони също, преди да свърши. Мадо и Кайтаба. Добре. Следващата тема е... Ето това е следващата тема. Най-важното правило. Това е втория стих, значи за цялата тази бхакта програма. Трябва да научите два стиха. Наизуст, на санскрит. И това е втория стих, така ще си го припишете. И ви го снимайте. До следващия път с... Алекс, нали? Кой ще го прочете този стих? Давай ти започна. Не, някой друг да не е само ваше. Да. Ето, Матъжи ще го прочете. Джая, благодаря. Тук са го написали като златното правило на бхакти. А понеже ще го пропадам, използва този израз и на мен малко ме дразнат тия неща. Затова съм го написал най-важното правило. Смартавия означава, какво е смарта? Смрити. Помни. Да помним. Смартавия. Сататам. Какво е сататам? Винаги. Значи да помним винаги кой? Вишну. Кришна. Винаги да помним Кришна или Вишну. Ви смартавио, да не го помним, на, не, джаточит. Значи, винаги да помним Кришна и никога да не го забравяме, винаги да помним Кришна и никога да не го забравяме, сарва всички види, правила, нишеда и забрани, всички правила и забрани на това правило са, ева, са кинкара, означава слуги. Всички правила са слуги и подчинени на това правило. Това означава, че това е най-важното правило. И кое е то? Най-важното правило е винаги да помним Кришна и никога да не го забравям. Защо се казва винаги да помним Кришна и никога да не го забравяме? Не е ли едно и също малко, като повторение се казва. Значи, винаги помни и никога не го забрави. Звучи като все едно тавтология. Не. Има се предвид следното нещо. Винаги да помним Кришна означава активно да култивираме нашия вкус към духовните дейности. Да повтаряме святото име, да четем Бхагаватам, да обожаваме божествата, да общуваме с праводаните, да живеем на свято място. Да се опитваме все повече и повече да развиваме нашата любов към Кришна. Това означава. Винаги да помним Кришна. Защото ние помним тези неща, които обичаме. Естествено. Да. Так му до нея стигнахме. Втората част, никога не го забравяме, означава да не правим такива неща, които да ни карат да забравяме за Бога. Затова ние следваме регулиращи принципи. Защо следваме регулиращите принципи? Има четири принципа, които всеки преподаван следва. Защо ги следваме тези принципи? Какво мислите ви? Защо ги следва? Хари Кришна. Съзнанието не става чисто. Съзнанието не става чисто. Обаче ние, да.
За да не забравяме Кришна, главно да. Всички тези неща са верни, които ви казахте. Но главната причина е... Да не забравим за Бога. Защото греховните дейности са толкова интензивни, толкова сериозен импут идва в сетивата, че ние автоматично забравяме за Кришна. Затова следваме принципите. Иначе ние сме ги правили тези глупости да сбравим много животи в най-различни форми, във всички видове възможни форми на живот. Така че един път повече или по-малко, ако го направим това нещо, ние го правим от незапомнени времена. Но проблем е, че забравяме за Бога. И другия проблем е, особено ако сме дали обед вече, че ще спазваме тези правила, проблем е, че Кришна не може да ни има доверие, ако ги нарушаваме. Въпросът е личностен, не е въпросът на някакви морални такива пуритански правила, че ти грешник. Не, въпросът е, че ние сме обещали нещо на Кришна, на вайшнавите и трябва да се държим на думата, иначе кой ще ни приеме на сериозно? Да хълне си. Няма да ни приемат на сериозно. Това трябва да... Това ще я пропада, винаги казвал. Когато някой премодавен му е споделял, че не мога да следвам принципите и Прабхупад. Прабхупад е бил много милостив към подобен сорт проблеми. Прабхупад винаги е бил много милостив. За разлика от философските отклонения, там е бил много стриктен. Но с тези неща е бил много милостив. Но е казвал, ти си джентълмен. Как може един джентълмен? Ти си казвал нещо, дал си дума, трябва да си държиш на думата. Затова трябва да винаги да помним Кришна и никога да не го забравяме. Някакви въпроси? Това нещо трябва да го научите на Исус. Записвайте си го. Добре. Бактаник, да. Като видим, че нарушаваме нещо, обичаме, трябва да направим. Продължаваме да ги даваме. Зависи за какви обети. Има един етап от правилното служене, който се нарича Анищита Баджана Крия, и той има 6 подразделения, и едно от тези подразделения, че видове по-скоро, е, че човек дава обети и не може да ги следва. Значи това е нормален етап от напредъка на един правилно даден. Има едно такова ниво, в което то се нарича обявяване на война на Майя. Преднодавание казва, край, писна ми, повече не мога да се занимавам с тези глупости и ставам сериозен и обявява война на цялото светило наслаждение. Има друг етап, който преднодавание дава обети от утре, еди какво, или от понеделник, или от сега, картик, нали, трябва да даваме обети. Така че трябва да ги даваме тези обети, докато не станем устойчиви. Защото... А тези обети ги даваш през гурто или ги даваш само на себе? Ами зависи, има различни начини. Обета, който човек дава като получава посвещение от духовния учител, го дава пред духовния учител, пред огъня, пред вайшнавите, пред муртите и така. Но има някои други обети, които човек си ги дава пред себе си. Пред Кришна винаги, защото Кришна винаги присъства. Или пред някой доверен приятел. Така. Има. Пред съпругата човек дава обет също. А също свещени обети. Като, да, приятелството също е свещен обет. Това са все такива неща. Рама Чандра и Сугрива, когато сключват съюз, те дават обет. Приятелски обет. Така че всички сериозни неща в живота трябва да, за да могат да се направят, човек трябва да обещава някакви неща. Иначе нищо сериозно не може да направи. Трябва да поема отговорност и да обещава някакви неща. И така че докато стане, трябва да го правим, да се опитваме. Бактаник. А не да си кажем, ами иначе аз този обет не го следвах, значи по-добре да повече... Така си оставаме животни. Да, по-добре е така, да. Ако случая... Шия Пропада казва,
Падането е залог за успех. Много пъти ще падаме, ще ставаме. Въпрос е да продължаваме да служим на Кришна. И в един момент... И да може да стане след това. Да. Това става просто. Добре. Окей. Okay. И това е последната тема за днес. Трита вида бхакти или садана бхакти. Добре. Има три вида бхакти. Три типа правилно служене. Понякога се казва, че са два. Садя и садана. Какво означава садана? Садана означава начин за постигане на някаква цел. Или абидея. А садия означава самата цел. Садия и садия е целта, садана е начина за постигане на тази цел. Каква е дефиницията на садана? Садана означава садана бхакти. Садана бхакти означава, че ние и вайди също, въпреки че садана е по-общото така понятие. Садана означава, че ние извършваме правилно служене заради предписанията на шастра. Или заради инструкциите на духовен учител. Заради предписанията на свещените книги. Заради това, че в свещените книги пише, че трябва да служим на Кришна. Затова го правим. Това е нашата мотивация. И сега, вътре в садана има два вида. Вайди и Рага Нуга. Има два вида садана бхакти. Вайди означава, че ние правим правилно служене от страх, че ако нарушим предписанията на писанията, ще си навлечем някакви лоши, неблагоприятни последици. Рага Нуга означава, че ние извършваме нашето правилно служене, мотивирани единствено от много силна алчност да постигнем резултата на бхакти. Рага Нуга означава, Нуга означава отново, както Анушиланам, Рага Нуга означава, че ние, премоданите, следваме примера на най-напредналите премодани на Кришна, които са развили или винаги са имали тази чиста любов към Бога. Тези премодани се наричат Рагатмика. Рага Атмика означава тяхното същество е същността на тяхната същност. Тяхната същност е тяхната дефиниция е рага, много силна любов към Бога. Това са премоданите от Голока Вриндавана, като Майка Шода, Шимати Радарани, Нанда Махарадж и другите там пастирчета, манджари, гопи. Премодания в един момент развива влечение да служи на Кришна по начина, по който един от тези вечни придружители на Кришна му служи. Тези премодани се наричат Рагатмика. И когато ние развием такова спонтанно желание да служим както еди кой си премодани служи, тогава нашата бхакти се нарича Рага Нуга. Т.е. ние следваме в стъпките на този Рагатмика премодан. Окей? И това вече е спонтанно, много силно желание, алчност, силна естествено желание да сме последователи на този премодан. Не да му вземем мястото да го изръчкаме от там и да го... и ние да станем еди там, еди кой си там, който искаме. А да бъдем слуга на слугата на слугата на този премодан или на тази премодана, служайки в същото настроение като него или като нея. Окей, това е Рага Нуга, садана бхакти все още. И
това култивиране на, на тази рага води до баба. Дефиницията на садана е дейности, които са предписани от свещените книги, от ачарите, които водят до баба. Какво е баба? Баба се дефинира като лъч от духовната енергия на Кришна, който прониква в ума на пренадания и просто замества материалния ум на пренадания, вече не съществува. И този лъч, духовна енергия, се състои от два аспекта. Единия е хладини. Хладини означава енергията на удоволствието на Кришна, което е олицетворено от Шримати Радарани. И другия аспект е самвит или знание. Знание и блаженство. Тези два е аспекта на духовната енергия на чит, шакти влизат в пренадания и той става напълно фокусиран и привлечен и влюбен в Кришна. Това е това, което се случва. Това е Баба Бхакти. Баба Бхакти е, като, се сравнява като пъпка на цветенце, което скоро ще се разтвори, ще разцъфти, което вече е према. На нивото на баба все още може да има някакви анарти, някакви замърсявания, останали от преди, които са обикновено от вайшнава паради, извършване на някакви оскърбления срещу пренаданите. Затова дори от нивото на баба човек може да падне, въпреки че много, много, много напреднало ниво, защото на нивото на баба човек вече на практика не се отъждествява с материалното си тяло, той е освободен. Въпреки това може да падне, рядко се случва, но има такива истории. От нивото на према никой не може да падне. Защото према е чистата, напълно проявена любов към Кришна, която има много други стадии отвъд према, които ще ги дискутираме някой друг път, които така или иначе материалното тяло не може да понесе. Няма как да, да бъдат изпитани в материално тяло. Има много други етапи. Нива на, на према, които са отвъд према, които си имат отделни имена. Характеристики, които материалното тяло просто няма смисъл да ги много-много да ги дискутираме, понеже ние в това тяло не може да ги усетим изобщо. Защото тялото ще, ще се разпадне, ако изпитаме нещо такова. Значи е добре, према тогава не се случва в материалния свят. Према първата се случва, но следващите етапи не. Да. Освен Махапрабху, но него тяло е духовно. Садана Бхакти се сравнява с лекарство. Това е процеса на анарта ниврити. Ние сме болни от материалната болест и идва духовният учител, Шрила Прабхупада, и ни казва: о, нещастнико, има една песен. Емона дурмати самсара битари. Там така се казва. Аз съм нещастник, грешник, обаче дойде един пренаден при мен и ми каза: о, нещастни човече, в Майапур, в святата земя на Гаудадеш се е появил Шри Чайтанья Махапрабху и той има лекарство за такива несретници, нещастници като тебе. Това е нашата позиция. Духовният учител Шрила Прабхупада. Браманда Брамита Кан Бхагаван Джив Гуру Кришна Прасаде Пая Бхакти Лата Бич. Та огромна вселена, ние сме се скитали от милиарди, милиарди години на практика вечно. И в този живот Шрила Прабхупада казва: пита Мата Пая Кришна, Кришна Баджа Харие, както и да е. Човек във всеки един живот получава майка и баща, но не във всеки един живот получава Гуру и Кришна. Много рядко. И така ние в този живот сме получили тази милост. Гуру, Кришна, духовният учител е дошъл и ни е казал: ти си болен, обаче има добра новина за теб, има блага вест. Благата вест е, че можеш да се излекуваш и лечението е, трябва да повтаряш святото име на Бога. И това име ни горчи. В началото ние го повтаряме, обаче това няма никакъв вкус. Горчи, повтаряме то, в ума се въртят най-различни мисли за наглед много по-интересни неща за правене, обаче ние трябва да повтаряме и повтаряме, повтаряме
И това е сарана бхакти. В един момент той горчив вкус ще стане сладък. Ако продължим да повтаряме святото име и да общуваме с пренаданите, да следваме там всички неща, които трябва да правим. Затова садана бхакти се сравнява с лекарство. В момента, в който вече стигнем от вайди до рага нога, нещата много ще се променят. Може ли само да повторим, ако един и блаженството и знанието, как се... Да. Какви са имената ли? Блаженството е хладини, а знанието е самвит. Самвит. Према сурям шо, се казва в нектарът на преносата. Лъч от чит шакти влиза в ума на преносания и всъщност така се... каква е думата? Така се слива с него, че на практика го замества. Изглежда, че преносания... Те неща се появяват в неговия ум, всъщност неговия ум е напълно духовен вече. Няма материален ум. И примерът е Бог Читания, който просто като е виждал океана в Пури, той си мисля, че това е Ямуна. Чувала е как някаква матъжи там от храма пее някаква песен за Кришна и той напълно е губил съзнание, тръгвал, не че губил съзнание, но пълно е минало в друго измерение и е се втурвал към източника на тая песен, въпреки че той е саняси. Пе някаква жена. Пълно е забравил за външния свят. Виждал е тези дюни в Джагнат Пури и си мисля, че това е Говардан. Така, това е духовния ум. Който е привлечен от Кришна. Материалният ум е привлечен от материята. Духовният ум е привлечен от Кришна. Това е разликата. Добре, скъпи бхакти, някакви въпроси? Или коментари? Това беше само началото. Следващия път. Утре мисля, че ще бъде... Темата ще бъде... Ще ви кажа... The daily schedule. Каква е садъната на... Какъв е дневния режим и след това четирите регулиращи принципа. Продължаваме с тези неща. Един въпрос има. Да. Може ли да затворим малко това прозорец там? Да. Thank you. Може да се появява тук много какво. Кой е Бог? Кой е Бог? И кой Бог да не забравяме? Михайло Добрилов. Може да му кажем. Богът е Кришна. И който е всепривличащ и него не трябва да забравяме, него трябва да помним. Така ли е, че ще ни е много трудно да помним безличностния Браман или някаква друга концепция за Бог, което всъщност не е толкова личност, защото какво да помниш? Помнят се обикновено неща, които са много... ти се набиват така в съзнанието. За да запомниш нещо, трябва да има някакви характеристики, някакви... Затова, примерно, Кардан и Прабху, като сме дискутирали как да правим, да рекламираме някакви неща и той винаги казва, трябва да нещо, което да човек да го запомни. Значи трябва да има нещо, някаква личност на характеристика там, нещо, което да влезе в сетивата ти и да ти остане в ума. Така че единственото нещо, което наистина може да се опитаме на практика да помним е Бхагаван, личността на Бога. Иначе всички останали концепции за Бога са не стават за помнене и за концентрация. А още по-малко да развиваш някакви чувства към тях. Добре, Гранд Радж имат Бхагават Гита, Бхагават там, Читен Чаритамрита, Ки Джай. Шрила Прабхупада Ки Джай. Нитай Гор, Премананди, Хари Хари Гор. Благодаря ви за вниманието. Утре...
в същото време. Джаши и Прабхупада. Моля? О, да.